ми е кафето, бе. Аз... Какво ти каза, Кой ти каза, бе? Той къде ти го каза? След 6 месеца му изтича мандата. Аз съм тук, никъде няма да мърдам. Ще купя този ресторант и ще ми работиш до живота, разбра ли? Сега, искам се една хубава усмивка и ми донесеш едно хубаво кафе. Нали запомниш какво? Без предупреждение си дери, бействам. За важни работи само савери, действам. Кризата с отворени ръце приветствам. Бедствам, дигам нивото и се сетвам. Всички ваши идоли с кеф замествам. И аз се скрия, без да ги тествам. Пълни оптимисти до крайно отчаяни. Нито сме я вързали, нито това е край. Познати от миналото срещам често. И откъде ги знае, не се сещам честно. Други пък ги виждам и не мога ги позная. Говоря като мислене, ама какво да ги направя? Наркотиците са си казали думата. Бяха катили, сега ме фалшива пумата. Преди да съдиш всичките лица сърдити. Мисли дали не носят тях сърца разбити. Мафака, омръзва ми да гледам сторита. Кой ме интересува какви ги вършат хората? Много ми се иска тъп да бях и да не съм дарен с тази път да грях. Тъжак си правя и е ясно, че ще бъда в батак накрая. Не обичам да пътувам, проблем пак. Що за путките това било червен флаг. Каквото и това да значи. ДНК-то ми се обатачи. Запознай се с това момиче, не е вероятно. Здрасти, аз съм ябол и не ми е приятно. Ядрен самурай от Фукушима. Шибаната болка в мене е неутешима. Ще има ли някакви нови тракове? Ще има. Все още съм машина, загадка неразрешима. С фалшивата усмивка дегизиран. Мразя всички рапъри, но никой не визирам. Дори да не си, не приличаш на педал мой. И за разлика от тебе, аз съм ялбой. Затова когато толка изгасне, ти ще се страхуваш от тъмното, а аз не. Бете се, пътката майна селска си кише, Та-та-ра-ра-ра.